Здравейте, хора! Хора, така, е нова година, де факто, здравейте. 2025 гърмят ужасно много някъде, но не може да видя. Не мога да видя. Сега ще покажа и по часовника. Хора, набързо казвам, че се вижда заряда малко. Хора! Ето часовника 3 минути и е 2025. Надявам се 2025 да е по-хубава от 2024. Защото през 2024 ще щупих 2 пъти ръката. И още много супер гадори. 2 минути, хора! Нямам търпение. Хора, остана 1 минута. Окей, 2 са. Хора, нямам търпение. Айде! Хора, адски много заря има. Ето, вижте и от... Ето, вижда се. Хора, 1 минута има до нова година. Хора, нямам търпение. Хора, нямам търпение вече. Хора!